Добър ден на всички любознателни хора с откривателски дух в публиката, независимо от тяхната възраст. Днешното ни събитие от любопитството към откритията е точно за вас, така че на всички добре дошли. Аз съм Надя Обретенова, журналист от БНТ и днес заедно с вас ще имам удоволствието да се срещнем с 6 удивителни личности от света на науката в България. Един по един те ще се качат на сцената, за да разкажат за индивидуалния си път в науката, а ние с тях на помощ ще извържим едно своеобразно камино на учения. Великолепната ни шесторка е постигнала много успехи и е спечелила много награди, за които ще чуем по-късно. А сега да видим къде започва пътя на интереса към науката. Разбира се, всички знаят, той започва от детството. И когато говорим за учени, повечето когнитивни психолози и невроучени са категорични, че малките деца са родени изследователи. Те опознават света през петте си сетива, чрез проба и грешка, чрез много експерименти. Перфектните изследователи на природата и окружаващия ги свят. По-късно любопитството става водещо и кой родител не е бил уморен от стотиците въпроси защо, които се повтарят понякога до безкрай едни и същи. Как задържаме любопитството на децата и ги подкрепяме да се развие в по-дълбок интерес? Един пример. Нобеловият лауреат Ричард Файнман споделя живи спомени от неговия баща, който го слагал на коленете си и започнал да му чете енциклопедия Британика. Това се е повтаряло не един и не два пъти. Но не само му е четял, например, статия за тиранозавър Рекс, който е висок 7 метра, а обиколката на главата му е била 2 метра. Спирал е и е казвал: „Я чакай да видим, да си представим какво означава това на практика.“ Това означава, че ако тиранозавъра застане в задния двор, той може да погледне през прозореца на твоята стая, на втория етаж. Но ако поиска да си провре главата, ще счупи прозореца, защото е по-голяма от твоя прозорец. Всичко, което четяхме, си спомня Файнман, беше превеждано на езика на реалността. И аз се научих да правя това. Във всичко, което четях, търсех смисъла за връзката с реалността. Родителите, учителите, книгите, филмите, приятелите или нещо друго от обкръжаващата ни среда могат да се окажат ключови за поддържане на любопитството. Как точно се е случило при най-младите ни участници днес, предстои да разберем. Затова ви предлагам да окуражим с аплодисменти първият ми гост днес – Петър Жотев. Докато той се качва на сцената, да ви кажа малко за него. Той е в последната си година в Софийската математическа гимназия и вече има завидна колекция от медали от национални и международни олимпиади по биология, лауреат е на конкурса „Млади таланти“. Здравейте, Петър! Добре дошъл! Аплодисменти още веднъж за него! Заедно с Петър започваме поредицата презентации днес и нямам търпение да чуя какво ще ни разкажете. Заповядайте! Здравейте, аз съм Петър Жотев и сега съм ученик 12-ти клас на СМГ и също съм част от националния отбор по биология, където тази година отидох на Международната олимпиада и станах втори в света. Та, може би се питате, защо точно се занимавам с наука и как се е зародил интереса ми към нея? Та, всичко започна в детството ми, както примерът преди малко с въпросите Нобелов лауреат, с четене на енциклопедии. И като в училище започнах да уча физика, химия, биология. Бях много развълнуван в началото, но след това бях леко разочарован, защото видях, че ученето там е по-скоро теоретично и не както си го представях. Това се промени, когато учителката ми в биология ми предложи да участвам на национална олимпиада. Аз стоях там, класирах се за следващия кръг и като почнах да уча, видях, че реално тази наука е много интересна и задачите в състезанието изискват логическо мислене, изискват да може човек да мисли аналитично и да е креативен. И затова тази наука ми стана интересна. И
След като на тази олимпиада се класирах на третия кръг, който беше в друг град и трябваше да пътувам, и първо бях много изненадан за това как така ще пътувам и ще отсъствам от училище, за да отида на олимпиада. И тогава си казах какво хубаво нещо е биологията, защото ми дава възможност да отсъствам от училище. Да. Да. И след като пропуснах някой ден на училище, за да отида на олимпиада, на която станах втори, и като се състезавах с хора и една и две години по-големи от мен, и тогава си казах, че реално биологията не само е полезна, защото мога да отсъствам от училище с нея, ами като цяло е много интересна наука и ни дава възможност да разбираме света около нас, което го разбрах след повече четене на учебници и книги в свободното си време. И така, мисля, че тези състезания, на които много от вас сигурно знаят за тях в училище, ви ги рекламират, са много полезни за запаване на интереса на човека към науката, точно защото в училище материала е най-вече теоретичен. И също човекът се занимава с наука и това развива не само неговите знания или научни способности, но и критическото мислене, което в днешно време е малко в застой, защото хората се повече вярват на какви ли не конспиративни теории, неща, които са прочели в социална мрежа, вместо да използват разума си, за да стигнат до някакво заключение. И така, това общо взето са причините да се занимавам с наука и да искам да използвам знанията си, за да откривам нови неща, които да помагат на човечеството. И аз, както казах, съм ученик последна година в Софийската математическа гимназия и след това смятам да уча биохимия в Техническият институт в Цюрих и да продължа да се занимавам с наука. Надявам се да съм ви обяснил защо науката е интересна и защо си струва да се занимавате или поне малко да се интересувате от нея. И благодаря ви за вниманието. Благодаря, Петър. Само мога да съжалявам, че времето е причина да не мога да се срещна с вас в по-ранна младежка възраст, за да ми дадете формулата как може да се отсъства от училище и как може да се стане популярен, само като се заровиш в един предмет. Ами, лесно, просто отивам на състезание и изведнъж получавам бележка за отсъствие от училище. Страхотно! Можете да го последвате. Страхотна идея. Аплодисменти. Пожелаваме ви всички да завършите успешно училище, да се дипломирате успешно и да продължите по пътя на науката и да станете също толкова успешен, колкото в олимпиадите. Благодаря ви. Успех на вас. Още един път аплодисменти и за Петър Жотев. Следващата млада надежда е студент от десетина дни. Моля, посрещнете на сцената Явор Йорданов, носител на множество медали от олимпиади по астрономия и астрофизика, студент първи курс в физическия факултет на Софийския университет. И това не е всичко. И от състезател, вече един от треньорите на бъдещите олимпийци. Защото кой по-добре от него знае как се подготвяш и печелиш медали. Нали така? Така е. Здравейте, здравейте, Явор. Разкажете ни за вас и за вашия път. Здравейте, казвам се Явор и съм един, надявам се, бъдещ физик, като в момента съм първокурсник в физическия факултет на Софийския университет, а доскоро бях и състезател за националните отбори на България за състезания от типа на Международната олимпиада по физика и Международната олимпиада по астрономия, като съм двукратен златен медалист от Международната олимпиада по астрономия и астрофизика. А наскоро това лято бях и за първ път ръководител на международния турнир на моите естествоизпитатели. Та сега бих искал от моята гледна точка да ви разкажа всъщност какъв беше моят път в науката и защо продължавам да се занимавам с това. Пътят ми започна някъде, когато бях още на около 6 и получавах много детски илюстровани енциклопедии от родителите ми, които в момента са в залата. И също така най-редовно се появявах на лекциите на корпуса за бързо гърмене на фестивала на науката. Под влиянието на тези неща реших, че ще бъда една не особено съществуваща професия, химик-изобретател. Прорасвайки, размислих малко, но си знаех, че искам да бъда учен. Бях толкова сигурен, че искам да бъда учен, че обещах на родителите ми, като взема Нобелова награда, което естествено, абсолютно сигурно, няма съмнение, с парите от наградата ще заведа родителите ми на екзотичния тихоокеански остров Бора-Бора.
При тази ситуация ще видим, ще стане ли, но надяваме се. Сега, като пораснах още малко и стигнах до заветния 7-ми клас, който е много важен поради две причини. Първата, която всички знаем, е, че тогава всички кандидатстват в гимназия, което е първата ни възможност да определим пътя си по-нататък в живота. А втората причина, която повечето хора до някъде пренебрегват, е, че всъщност тогава за първ път се учат разделено физика и химия в училище. И човек може по-подробно да ги понаучи и да реши с кое евентуално да се занимава. При мен тези неща някакси съвпаднаха и се комбинираха, понеже аз тогава кандидатствах в Националната природна математическа гимназия с профил химия и физика и трябваше да се явя на олимпиадите, които ми служиха и за изпит. Та явих се първоначално малко почти на шега, защото на холното ниво по физика нямах шестица, признавам си. Но така, полека-лека стигнах на национален кръг и по двете олимпиади, а след две години се явих и на първата си международна олимпиада по астрономия, откъдето вече почна всичко и реших окончателно, че да, ще бъда физик. Тогава имах възможността да се запозная с много нови хора, много интересни хора, част от които се състезаваха с мен и сега ще ми бъдат колеги в физическия факултет, друга част от тях виждам в момента тук в залата, както и с уникални учители, като например Никола Караваселев, който също можете да видите днеска на фестивала, и Наско Стаменов, който също е в залата. Сега, обаче, защо точно олимпиадите и какво са олимпиадите? Много хора си мислят, че това са някакви събития, където просто умните хора си мерят такъв, кой е по-умен. Истината е обаче, че по-важното от олимпиадата е не толкова самата олимпиада, колкото подготовката за нея и самите задачи и съдържанието им, защото така аз лично успях да видя много нова физика. От една страна за турнира на младите физици, например, имах възможността да проведа много експериментални изследвания, по които имам даже написани няколко научни статии вече, с което добих опит, който би могъл евентуално да ми послужи нататък в една добра научна кариера. А също и така видях много казуси, като да ви дам пример. Вече са известни сателитите Starlink на Илон Мъск, които, както знаете, излъчват Wi-Fi и ние го приемаме тук. Добре, обаче ако един такъв сателит се движи по орбита около Земята, той се движи с голяма скорост и когато източник на вълни, включително Wi-Fi, се движи с голяма скорост, честотата, с която се излъчват, е различна от честотата, която ние после получаваме на Земята. Което казвам на прост език, значи, че скоростта, която ние получаваме, не е скоростта, която на интернета, не е скоростта, с която сателита го излъчва. И на капак на всичко, скоростта на интернета ще се променя в зависимост от това дали сателита за нас е на хоризонта или в зенита, което, както се сещате, е голям технологичен проблем от практиката. Добре. Подозирам в залата има още много други млади хора, които не са напълно сигурни, че това е тяхното. И си казват, аз не искам да се занимавам с сателити, не искам реално да бъда учен и да уча всякакви уравнения от типа на F е равно на M по A, лицето под графиката на скоростта е пътя и така нататък. Защо го правим? Ами замислете за следното. Картините, които всички гледаме, всички обичаме, ами и аз не съм ползвал картините на Ван Гог, за да си изкарвам хляба или да поправим сателити. Обаче на всички ни трябват. И затова надявам се всички сме съгласни, защото те развиват чувството ни за естетика. По същия начин науката за мен през олимпиади, за други чрез изследвания и така нататък, развива нашето логическо мислене. И по същия начин носи това удовлетворение да доразвиваме мозъка си и да го използваме. Затова моят съвет е. Да, дори да сте абсолютно сигурни, че никога няма да ползвате F равно на M по A, всекак пак опитайте се да го научите, защото това, обещавам ви, ще има добри странични ефекти. Развива аналитичното мислене и критичното мислене, които, въпреки че напоследък станаха малко изтъркани фрази, са много важни, защото ви дават способността, като сте изправени пред някой казус, да хванете и да си помислите последния начин. Окей, няма да гледам примерно за или против вакциниране срещу COVID, как се карат по телевизията различните групи мнения. Ще прочита няколко статии, по възможност Google Scholar, не от Google. Ще видя числата точно за ефективността, ще видя какви са източниците, ще видя графиките и ще прочита обяснението и то дали ми звучи логично. И тогава ще си направя информирания извод. Според мен, ако всички малко повече наблягат на науките в училище, и прилагат тези начини на мислене, това би могло много да ни помогне за бъдеще и ако се правиш така, нямаше да продължаваме да имаме пандемия и отново да сме във война. Надявам се, успях да ви разкажа всъщност защо
Аз се занимавам с физика и ще продължавам да се занимавам с физика. И благодаря ви за вниманието. Благодаря и аз на Явор. Благодаря за вдъхновението. И ви пожелавам следващия път, когато говорите пред такава аудитория, в нея да бъде Илон Мъск. На когото... Надявам се. Да можете да дадете идея как да оправи онази скорост на сателитите и скоростта на Wi-Fi. Благодаря ви. Желая ви успех в научната кариера, към която сте се запътили. Благодаря. Аплодисменти още веднъж за Яво. И така, подхранвали сме детското любопитство, подкрепили сме го през тежките тинейджерски години, трансформирали сме го в траен и дълбок интерес, който се е развил в университета и сме избрали кариера в науката. Създали сме приятелства и спомени, ценни контакти, преминали сме дори през първия връх на защитената докторантура и се озоваваме на първия етап от пътя на професионалния учен, в който той или тя носи гордата титла млад учен. Какви са особеностите на този кариерен етап, как се стига до него и към какво води по-нататък, ще разберем всичко това от следващите две дами, които ще излязат пред вас. Едната вече е тук при мен. Моля аплодисментите ви за доктор Мария Ивановска, главен асистент по клинична имунология в катедрата по микробиология и имунология в Медицинския университет в Пловдив. Тя е носител на наградата Питагор за млад учен за 2021 година, което е достойно за още малко. Аплодисменти за нея. Благодаря. Благодаря. Ами сега, кои са вашите любими неща? Как тръгнахте по пътя и какво ще ни споделите днес? Заповядайте, сцената е ваша. Както ме представиха, само да добавя, че съм също и изследовател към научно-изследователския институт на Медицински университет Пловдив. И днес ще поговорим малко повече за това как съчетавам изкуството с науката и дали е възможно. Така, всичко започна от ранните детски години. Както разбрахте от предишните участници, наистина тази любов към науката и поне при мен за рисуването и да стана художник беше една от мечтите ми. Но другата мечта ми беше да помагам на хората и съответно да стана учителка. Всяка една мечта от тези три след това се преобърна в една огромна мечта, а именно да стана наистина лекар, след като за съжаление установихме, че има баща ми едно заболяване, което е сърдечно и трябваше аз да бъда човека, който ще направи някакво изобретение и ще помогне. Затова започнах да следвам медицина. Наистина приехаме в Пловдивския медицински университет през 2010 година. Започнах да се занимавам усилено тогава с наука, понеже от 2006 до 2012 година бяха 6 години изследване на медицина, непрекъснати изпити, радости, сълзи, нужда за повече да научиш от областта на науката, защото в този момент, този период, малко се знаеше за това какво представлява науката. И от пети курс нататък вече разбрах, че моето призвание и моето нещо в областта на медицината е именно клиничната имунология. Предполагам, че всеки един от вас сега в този период на пандемия вече знае за имунология и знае за антитела и за клетки. Та аз от тогава исках да разбера как така, когато ние говорим пред публика, както аз днес пред вас, може да се стресираме или не и дали това показва някакво влияние върху клетките на имунната система. Та, когато дипломирах през 2012 година, веднага подадах документи и бях приета след конкурс за редовна докторантура в Медицинския университет Пловдив и тогава започнах по-усилено да се занимавам точно с тази сфера, която е психоневроендокриноимунология, т.е. влияние на стреса върху клетките на имунната система. Но, за да може всичките тези неща да са по-усилени в един човек и наистина той да се счита за учен, непрекъснато трябва да осъществяваме контакти не само в България, но и в чужбина. Моите контакти бяха усилени не само в Европа, но и извън Европа, както и многогодишните конгреси и конференции, на които сме участвали с идеята да имаме размяна и обмен на опит, както и да се научим да мислим извън кутията, т.е. мисленето out of a box, което е съществено за един млад учен, поне за мен. Та, така започнах да се занимавам с това направление. Идеята ми беше някак си мечтата от детството
това да стана художник, да мога да го приложа и в клиничната имунология. С много четене и много търсене на материали разбрах, че това е възможно. Как тези цветове и как тези боички да могат наистина да бъдат приложени и клетките да бъдат видими, не само да се броят като брой или като процент. Именно това става с един метод, който се нарича флоу цитометрия. С помощта на този метод, както виждате на снимката, може всяка една клетка, не само имунна клетка, да се види как изглежда в различен цвят. Зависимост от това какъв флуорохром вие ще изберете. Т.е. какво вещество да се свърже с самата клетка, която има антиген и тя ще светне в цвета, в които ние искаме. Разбира се, за това ни е нужно един апарат, който се нарича флоуцитометър. Там клетките върват една след друга и зависимост от това отново какъв флуорохром сме избрали, ги виждаме толкова хубави в различни цветове. Имаме основните клетки на имунната система с Т, Б и НК клетки. Моите любими са НК клетки, най-горе в ляво, защото те са естествените клетки убийци. Виждате ги във виолетов цвят. Може да изберем да видим Б клетката, която продуцира антителата, когато стане плазмоцит. Може да изберем да видим Т клетките, които са от съществено значение сега в COVID-пандемията. И не само така да ги видим, да си ги представим, ние наистина ги виждаме. Това са реални снимки, как една клетка флоу цитометрично изглежда с всичките тези багрила. И разбира се, за нас беше важно да разберем дали тези клетчици, които ние ги виждаме така, се променят в състояние на стрес. И да, това беше заключението, че се променят с всичките изследвания, всичките статии, които публикувахме, както и като добавихме и други методи, които може би друг път ще говорим, а това е именно метода на имунофлуоресценция, където отново може да видим клетките как светят под имунофлуоресцентен микроскоп. Успяхме да спечелим много награди, съответно и да станем част от хората, получили, нали, наградата Питагор, за което съм много благодарна. Това е моя екип в катедрата и съответно вече нося призванието изследовател, за което съм много горда в това отношение. Като бъдещето, както казаха и предишните участници, наистина се надявам поне някой от нас тук на тази сцена, някой ден да стане част от тази алея на Нобеловите лауреати. А защо и не да е така? Така че, моят съвет към вас е, винаги мечтайте смело, вярвайте в себе си, защото мечтите наистина се сбъдват. Благодаря ви. Много ви благодаря. Толкова цветове и толкова наука събрани на едно място. Мерси. Кажете ни, каква е вашата мечта? Сега ли? Да. Ами сега мечтата ми е поне да имаме нови открития в същото поле и някакъв нов метод или някакъв алгоритъм, който може да приложим, за да предпазим общество от стреса като фактор, който наистина може да доведе до промени. Изключително благородна цел. Много ви благодаря. Аплодисменти още веднъж. Следващият ми гост е доцент доктор Ина Анева от Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания на БАН, която вече е и научен секретар на Българската академия на науките в направление биоразнообразие, биоресурси и екология. Да я посрещнем на сцената, докато тя се качва да ви кажа още нещо за нея, че през 2016 година доцент Анева получава награда на ЮНЕСКО за млад учен, а през 2020 и националната ни награда Питагор за млад учен. За любовта към цветята и огромния им лечебен потенциал. Слушаме доцент доктор Ина Анева. Заповядайте. Основният мотив да отдам живота си на науката е любовта ми към природата, в която всяко нещо, било то животно, растение или дори камъче, е чудо. Някакво велико творение, на което можем да се радваме. Човек е една частица от това единство. От тази велика система, в която всичко е свързано и има своя дълбок вътрешен смисъл. Знаем твърде малко за причините светът да е подреден по този начин и за това каква е нашата роля в него. Но веднъж зароден импулсът към търсене на познанието, той се превръща в движеща сила и осмисля всеки миг от нашия живот. Още от малка винаги ме е възхищавал живият свят. Първата ми любов бяха животните, а втората растенията и затова съвсем естествено направих своя избор да уча в природо-математическа гимназия с профил биология, а след това да продължа
висшето си образование с бакалавърска степен молекулярна биология в Софийския университет. Като малка, идеите ми за мечтаната професия се сменяха няколко пъти, но в основата на всички стоеше условието работата да носи полза за живота на хората и да е за добро. Записах молекулярна биология, тъй като исках да науча възможно най-много за механизмите и процесите, които се случват в организма на молекулно ниво. По време на следването си в трети курс започнах работа в Института по молекулярна биология на Българска академия на науките, където имах възможността да се срещна с много водещи изследователи, световно признати, и да почерпя от тях вдъхновение. И всъщност за първи път започнах научна работа, истинска, в лаборатория. Обект на проучване беше геномът на мухичката Дрозофила меланогастер. Всички познавате плодовите мухички, но всъщност те са един много удобен обект за генетични проучвания, тъй като имат относително кратък жизнен цикъл, големи размери на хромозомите, а освен това около 75% от гените, които кодират човешки заболявания, имат аналог в генома на мухичките. И така работата започваше от много рано сутрин до посред нощ с разписването на различни кръстоски и целта събирането на различни гени и мутации в един индивид съответно. След като получих една така добра основа за процесите, които се случват на молекулно ниво, реших да разширя познанията си и всъщност избора на магистърска степен беше ключов етап в моето развитие. Записах магистратура ботаника, висши растения, също в Софийския университет, която завърших така с златна значка за отличен успех. И темата на дипломната работа включваше една флористична характеристика на Влахина планина, която е част от Западни гранични планини. И благодарение на тази тема имах възможността да науча много видове растения. Голяма част от тях бяха нови за мен, 614 вида описах, а като 23 се оказаха неописвани до този момент за планината. Така, това ме вдъхнови много, любопитството към растенията, и всъщност превръщаше всяка разходка в една игра, в търсене на нещо ново и контакт със света на растенията. През 2016 година завърших своята дисертация по тема за мурсалския чай, който всички познавате, но преди това ми се иска да споделя една подробност, че когато започнах работа в Българска академия на науките, първите две години пътувах всеки ден от Благоевград до София и обратно, с влак най-често, като пътуването отнемаше около 5-6 часа на ден, и използвах това време, като във влака, купето на влака, чувствах една своеобразна читалня, в която имах възможност да планирам нови задачи, така чета допълнително още и още. Идеите преливаха буквално от една в друга. Темата на дисертация включваше теренни проучвания и лабораторни анализи. Мурсалският чай е вид, широко познат със своите лечебни свойства, но същевременно вид с голяма консервационна значимост, тъй като има ограничено разпространение и се среща само в по-високите планини – България, Северна Македония, Гърция и Албания. По време на лабораторните анализи проведох редица фитохимични проучвания върху състава на основните биологично активни вещества от проби, събирани от естествените находища и от култивирани площи, като анализите показаха, че култивирането на вида е целесъобразно. Получените растения притежават високо съдържание на основните биологично активни вещества и много по-голяма биомаса. По време на работата си по дисертацията спечелих такава възможност по програма на МОН за специализация в Хановер, Германия, на която имах възможността да изследвам антитуморната активност на избрани растения, едно от което беше мурсалският чай. Тук съм показала основни моменти от експерименталната работа. Получиха се много интересни резултати,
които така показват високата перспективност на българските видове в борбата с онкологичните заболявания. Споделих съвсем мъничко за лечебните свойства и за фитохимичните анализи на едно растение, а всъщност страната ни се отличава с голямото си флористично разнообразие. Видовете растения в България са около 4100 вида и това голямо богато флористично разнообразие така предизвиква едно голямо предизвикателство, тъй като всеки вид има уникален фитохимичен състав и потенциал да бъде лечебен. В нашата флора има и много ендемични видове. Това са видове, които се срещат имат ограничено разпространение и се срещат само на определени находища. Познаването на тези находища, така, познаването на биологията на видовете също е едно голямо предизвикателство и много често, за да достигнем до находището на някой вид, се налага да направим голям планински преход, като използването на палатка, съответно пренощуването на палатка, се оказва единствената възможност да свършим всичките си планирани задачи за деня. И така всеки ден е уникален, интересен, изпълнен с много предизвикателства, вдъхновение. И така в завършик ми се иска да кажа, че човек се учи цял живот, но когато това учене се превърне и в професия, то вече не е работно задължение. То е начин на живот. Когато работата вдъхновява и носи удовлетворение, няма почивен ден, защото желанието за знания, любопитството надделява над физическата умора. Често се шеговито казвам, че за учените няма работно време, точно защото работата продължава денонощно. Благодаря ви за вниманието. Благодаря и аз. Аплодисменти. И само да кажа, че доцент Анева открих нещо общо между нас двете, което може би може да ни свърже. Първо, любовта към червения цвят. И второ, това, че хобито и това, което обичаш, може да ти стане професия. Мога да споделя и аз, че моето хоби ми е станало професия, а видяхме, че и при вас е така. Благодаря ви много за вдъхновението, благодаря ви за това, което ни споделихте. Аплодисменти още веднъж за доцент Анева. Благодаря. Поговорихме за началото и първите професионални стъпки, за ентусиазма и упоритата работа, за подготовката, за откритията, но достигането до тях не винаги е лесно. През 1991 година астрономите Андрю Лин и Матю Белс обявяват една дълго чакана новина. Открита е първата планета, обикаляща около друга звезда. И то не каква да е звезда, а пулсар. Неутронна звезда с изключително силно електромагнитно излъчване. С една дума, последното място, около което, ако има планета, бихте искали да я посетите. Еуфорията обаче скоро е помрачена. Други учени проверяват изчисленията, Лин и Бел отново преглеждат внимателно сметките си и откриват доста досадна грешка в тях. Не са отчели много финни детайли, свързани с движението на Земята около Слънцето, които са оказали съществено влияние върху крайния резултат. Правят наново конкретни изчисления и пуф, планетата просто вече я няма. Андрю Лин има тежката задача да признае провала и една година по-късно той се изправя пред годишната среща на Американското астрономическо общество и обявява, че са допуснали грешка и не са открили първата екзопланета. И тогава се случва нещо удивително. Цялата зала го аплодира на крака. Астрономическата гилдия не го съди, а го поздравява за почтенността и честността. Но историята не свършва тук. Залата сяда, Лин слиза от подиума и на него се качва Александър Волшан. Екипът на Лин не е открил планета, казва Волшан, но моят екип откри. И то не една, а две планети, обикалящи около друг пулсар. Ние знаехме за грешката на Лин, проверихме точно за това нашите данни и мислим, че наистина сме открили екзопланета. 2 месеца по-късно екипът на Волшан открива и трета екзопланета, а с това и първата планетна система около друга звезда. Историята, която ви споделям, е точна и красноречива илюстрация на това
как работи научният метод, как работи научната общност и как учените са хора като всички нас, с разликата, че са водени от силното желание да откриват тайните на Вселената, тайните на природата и тайните на човека. Точно такива са и последните ни двама гости днес. Те не само имат вече открития в своите области, но от години работят за практическите и бизнес приложения на тези открития в фармацевтиката и медицината. Те ръководят екипи, обучават следващите поколения учени и имат всеохватен поглед върху предизвикателствата пред човечеството и начините науката да предложи решение. Време е да се срещнем с утвърдените учени. Отново две дами. Удоволствие е да посрещна на сцената професор доктор инженер Павлина Долашка от лабораторията по химия и биофизика на протеини и ензими към Института по органична химия с Център по фитохимия на БАН. Аплодисменти за нея! И докато тя застава тук пред нас, да ви кажа, че професор Долашка и нейния екип имат множество регистрирани патенти и награди за изобретатели. През 2012 и 2018 са удостоени с наградата Питагор за научен колектив с внедрени разработки в бизнеса, а професор Долашка лично е отличена с тази годишния Питагор за утвърден учен в областта на науката за живота и медицината. Както и през 2017 година, нали така, професор Долашка, за фирма с внедрени разработки. Сцената е ваша. Заповядайте. Благодаря. Здравейте. Бих искала да благодаря на организаторите за поканата и възможността да бъда тук с вас сред толкова млади и надеждни учени, хора, които ни вдъхват, че вие ще продължите това, което ние сме започнали. Ще ви разкажа малко за природата и за медицината. Науката ни дава възможност да опознаем Вселената и живота, да разберем естествените принципи, които определят защо, как и какво се случва с нас и около нас. Науката ни дава и ни помага да намерим решения за трудностите, за предизвикателствата, както за нас самите, така и общо за цялото човечество. Пътят на всеки учен преминава през много етапи, но всички ние започваме от детската възраст, в началото, когато за първи път се срещаме с първите открития. След това постепенно натрупваме знания и стигаме до зрялата възраст. Тогава ние имаме достатъчно знания, достатъчно умения, за да решим, да преценим кои въпроси да изследваме, кои решения да търсиме за обществото, да са полезни, да намираме решенията и да направим светът по-добър за всички нас. Аз и моят научен екип избрахме биохимията. Това е наука, която се занимава с най-малките частички, които изграждат живия организъм. Ние изследваме свойствата, структурата, как те взаимодействат, как те влияят върху нашето здраве. Ролята на науката в съвременния свят е да решава глобалните проблеми. Един от тези глобални проблеми е опазване на природата, защото природата е свързана с живота на хората, на животни, на растения. И тук е въпроса. Ролята на обществото и на всеки един от нас. Какво правим ние, за да запазим природата и да бъдем полезни на обществото? България е известна със своята красива природа. Но много често ние вземаме части от тази красива природа и я превръщаме в градове, с много дим и с замърсяване. Ето защо ние сме насочили нашите изследвания към намиране на тези замърсители. Защото всяко растение, всяко животно, всеки човек има нужда от чиста вода, чист въздух и природа без твърди отпадъци. Нашите изследвания са насочени към намиране на методи за откриване на тези замърсители и за разработване на методи. Проблем голям е именно замърсеният въздух. Ние хората сме най-големите замърсители.
с нашите домове, с нашите коли и тежката индустрия. Ето защо ние сме насочили нашите изследвания в тази област. Разработването на катализатори, това е решението на проблема. В тях включваме различни активни въглени, разработени и получени от различни видове костилки и други материали. Ние сме замърсители и на водите. Ние от нашите домове отпадните води, водите от хранително-вкусовата промишленост, водите от индустрията. Има много пречиствателни станции. Те пречистват водите, но това не е достатъчно. Ето защо ние сме се насочили в тази област да разработваме различни методи, за да откриваме най-малките концентрации замърсители на тежки метали, на биологични замърсители, на пестициди и да различни други. Да разработваме нови методи и технологии, за да ги отстраняваме, за да пречистим водите на реките, на езерата, на язовирите, на моретата, на океаните. Така че морския свят, растенията, животните да имат прекрасни условия, за да се развиват. Всички тези изследвания ни водят все по-бързо към четвъртата индустриална революция. А тя включва развитие на свръхтехнологии, каквито именно вие, младите хора, ще бъдете щастливи да ги разработвате. И те са във всяка една област от живота, от всичко това, което ни заобикаля. Ние сме се ориентирали към природата. Защо? Защото природата е доказано. Тя е най-добрият лечител. След като се грижим да бъде чиста и хубава, ние използваме природата. Разработваме най-различни биологично активни вещества, изолираме ги от черноморската рапана, която виждате, когато сте на море, от раците от Черно море, градинските охлюви, различните билки, миди и така нататък. Тези активни вещества, които изолираме от природата, влагаме в продукти за здравето на хората. Безспорно, ученият може да постигне всичко това, ако има достатъчно добра апаратура. Ние сме горди, че преди 4 години спечелихме Център за компетентност, закупихме най-съвременните апарати, които ни дават възможност да изследваме състоянието на човешкото тяло, различните заболявания и да разработваме и предлагаме нови методи, нови вещества, които да са в полза на хората. Някои само от нашите открития. Ние сме разработили различни вещества с доказан противовъзпалителен процес на стомаха, за гастрит, за колит, за язва. Също така вещества, които убиват бактериите, вирусите, гъбичните инфекции. Ние изследваме как тези вещества, виждате на картинката, пробиват мембраната на клетката на бактерията и я убиват. И всичко това е трудът на много учени. Но ролята на ученият също е да изпълнява и да решава въпросите на обществото. Така ние с общината в Велинград сме изследвали 11 минерални извори. Виждате водата на изворите каква кристална красива решетка представляват. Заедно с болницата по рехабилитация ние изследваме как да се използват тези извори, така че да бъдат много по-полезни за хората. Заедно с фирма разработваме различни продукти, които също са за здравето на хората. Един от тези продукти е гел за тежки рани, който има голям ефект и голяма полза за хората. Ролята на ученият е не само да създава и да твори. Ролята на учения е да създава поколението след себе си. Да създава във всички вас, изследователи, изобретатели, бъдещите учени на страната и на света. За нас беше огромно удоволствие участието ни миналата година в Софийския фестивал на науката, където участвахме с две работилници Охлюват лечител. Много деца и родителите им разработиха заедно с нашите млади колеги различни гелове, които вече използват.
За нас е удоволствие да работим с изследователите ученици от училище Любен Каравелов в град Плевен, заедно със съвместна разработка с тях за пречистване на домашни отпадни води. Те участват в състезания в чужбина и се представят много добре. Ние работим заедно с студенти, с докторанти, учени на по-високо ниво и им предаваме нашият опит за разработване на нови технологии и за бизнесът. Всичко това е възможно благодарение на синергизма между Центъра за компетентност, който спечелихме за 24 милиона, Национална за научна програма BioActiveMed за 6 милиона и всичко това дава възможност на вас, младите хора, да разполагате с всичко, за да правите качествена и високо, на много високо ниво наука в България. Безспорно, учените получават и награди, оценка за трудът им. Ние сме носители на почти всички видове награди. 4 награди Питагор, награди за изобретатели, награди за патентоване и така нататък. Ние работим с много учени по света. Това е със снимки от нашата съвместна конференция за страните от Черноморския регион, която проведохме тук в Техпарк само преди един месец. Така че учените трябва да работят заедно, да не бягат като учениците от училище, а да бъдат на работните си места и само така се постига всичко това. Всичко това, всяка една частичка е наука. Благодаря ви. Аплодисменти и много благодарности, професор Долашка. Благодаря. Останете, моля ви, на сцената. Останете на сцената за секунда. Искам да ви задам един въпрос. Вие казахте за толкова много награди, които сте получили. И толкова много признания. Коя е най-ценната награда и коя е най-ценната оценка, която сте получавали през годините? За нас всяка една награда има голямо значение, независимо от къде е дадена, от каква организация. И то тя е най-ценна, защото там работят много млади хора, много екипи и ние сме успяли да спечелим една, две, три и така нататък. Най-високата оценка, аз съм го казвала и друг път, това е, което разработихме гела за рани. Първият случай, когато ние видяхме ефекта с човека, който дойде при нас, вече нямаше раната, той преди това беше почти без пръст на крака. Когато се върна, всичко беше зараснало и това ни беше първият случай, в който ние просто плакахме. Това е страхотно постижение. Аплодисменти! Благодаря ви много! Все повече българи и хора по света се посвещават на природосъобразния начин на живот и се стремят да използват натурални продукти. И последният ни гост има сериозен принос в научния напредък, в здравословните храни и дълголетието. Нека приветстваме професор доктор Светла Данова, ръководител на лаборатория микробна генетика на млечно-кисели бактерии и пробиотици в Института по микробиология при БАН. Тя е член на Международната мрежа на Института Пастьор Париж, носител на наградата Питагор за научен пробив 2021 година. Пазейки наследството на доктор Стамен Григоров, откривателят на Lactobacillus bulgaricus, и стъпвайки на дългогодишни традиции, професор Данова и нейния екип създават нови лечебни препарати и хранителни добавки. Очакваме с нетърпение да ни разкажете повече, професор Данова. Благодаря. Здравейте, колеги, здравейте, приятели на науката. Изключително ми е приятно да присъствам на този форум и за мен е истинско удоволствие и с благодарност за тази покана, защото младите хора, които виждам тук, са нашата смяна. И фактически след тези прекрасни презентации на всичките мои бъдещи и настоящи колеги, особено след професор Долашка, е трудно да добавя още нещо мотивиращо, но все пак ще се постарая, защото подобно на колегата физик, аз, когато във втори клас ни правеха анкета какъв ще станеш, казах, ще стана смело пилот, за да откривам нови хоризонти. Но те ми казаха, съжаляваме, мило момиче, но дами в училището за авиатори не се приемат. Казах, щом не мога да летя, подобно на Мария, ще стана лекар, но ще бъда полезна. Е,
Не станах нито пилот, нито лекар, но доказах, че когато умееш да догонваш мечтите, те могат да сбъднат всички желания. И така, фактически станах молекулярен биолог, завърших молекулярна биология в Софийския университет, подобно на Ивето, и станах микробиолог. Микробиологията ми подари нови хоризонти. Новите хоризонти на микробите. Фактически, микробиолога е нещо като планетарен телескоп, който търси нови светове, нови вселени. И реално погледнато, микробите се оказаха едно сериозно научно предизвикателство. Те се оказаха моите екзопланети, които съчетаха желанието ми да бъда медик, да помагам за здравето и да откривам нови хоризонти. Защото когато кажем микроби, някой в залата какво се сеща? Онези гадни бактерии, които ни разболяват, които чичо доктор ни изписва антибиотици и след това слагат си инжекции, пиеме гадни хапчета. Нищо подобно. Аз имах късмета да се срещна с добрите бактерии, т.е. пробиотиците. Самото наименование на пробиотиците, про за биоживот, всъщност показва колко са полезни. И едва ли има човек в залата, който да не знае вече, че всъщност ние не сме само хора, Homo sapiens. Ние сме по-скоро един суперорганизъм, благодарение на 10 на 14. Това са 100 трилиона живи микроби, които съжителстват всеки ден с нас и без които ние просто не можем да съществуваме. Защото те са една цяла вселена, която еволюцията ни е подарила, и всъщност тази вселена е част от самите нас. Те са днес и медици, и биолози, и физиолози, и клинични имунолози казват, че полезната микрофлора, която ние носим, т.е. микробиома, който все по-често се промъква в рекламите, които гледаме по телевизията, са един функционален орган, който може да видите се подрежда без основните органи на човешкото тяло. Кило и половина-две от нашето тегло са нашите добри приятели бактериите. Те са тези, които не позволяват на лошите бактерии да ви разболяват и да ви водят при чичо доктор, за да пиете лекарства. Те са тези, които поемат първите удари на вредното влияние на мръсния въздух, на замърсената храна и прочие. И този чревен микробиом, така както се грижим за черния си дроб, за сърцето, трябва да го пазим и да се грижим. Трябва да го обновяваме. И като микробиолог, моя микрокосмос подсказа къде са добрите бактерии. Защо те идват от хубавата храна? А България е родината на първия световно признат пробиотик, българското кисело мляко, именно благодарение на откритието на Стамен Григоров. Фактически затова съм сложила тези красиви храни, които се радвам, ако намират място на вашата трапеза. Но нашите приятели микробите са толкова малки. Значи, ако си представим, те са милион на час от сантиметъра, но ако ги подредиме в една нишка, те ще обиколят 2,5 пъти земния екватор. Тоест, те са много, но и са много раними и чувствителни. И ние сме тези, които сме отговорни да ги запазим, защото тези другари и приятели на живота, те ще направят цялата тази гама от полезни действия, без които нашия чревен тракт не може да функционира нормално. Нито храненето, даже невродегенеративните заболявания се оказва, че се повлияват от състоянието на тези добра микрофлора, която ние сме отговорни да пазим. И фактически, като микробиолог, нали, така, това ми даде възможност да започнем. Странното е, че запознанството ми с тези добри бактерии започна, представете си, не в България, а във Франция. Благодарение на програмата на Министерството Темпус, който изпращаше студенти в други държави, специализирах обучение по млечнокисели бактерии във Франция, в престижен френски институт. И така те станаха моето научно предизвикателство, моето кредо и научна програма. Още в трети клас, започвайки да уча френски език, ме впечатли една фраза, не помня на кой, «Волюар се повуар», да искаш, значи да можеш. И това е девиза, който следва цялата ни научна кариера. Фактически,
Днес много се работи върху полезните бактерии, но българите трябва да работим все повече, за да може да открием кои от тези полезни неща могат да извършват нашите родни бактерии, за да ги запазим в храните, да ги вкараме в нови продукти, подобно на разработките на Института по органична химия и в Института по микробиология на БАН. Вече 20 години това е нашата работна програма. Реално погледнато, подобно на Ивето ще ви споделя. Прекрасно да си изследовател. Това е нещо, което това е едно постоянно предизвикателство, едно търсене, едно удовлетворение и също това е и усилия. Иска се много търпение, много упоритост, защото работният ден не свършва нито в 5, нито в 6, понякога цяла нощ пред компютъра, за да анализираш резултатите, за да знаеш как да продължиш експериментите на другия ден. Иска се много четене, иска се много търпение, но резултата си заслужава, защото откривайки полезните ефекти, ти можеш да създадеш продукти и фактически от млякото на баба, което е направило България прочуто, да създадем нови продукти, които освен да ни хранят, могат да помагат за нашето здраве. Това е всъщност едната голяма гама, която ние разработваме и се надяваме някой ден и аз да застана с програма, с награда, може и без награда, но някоя фирма да произведе нашите продукти, защото те наистина са здравословни и функционални, т.е. могат да ви хранят, но могат и да ви помагат. И също така, голям проблем е химическите замърсители на храните. Всички ние знаеме, прочитайки половин химическа таблица отзад от ЕТА, които на така любимия чипс на всички тези малки бъдещи колеги. И не само чипса, и много други неща, всичко, храната в днешния замърсен свят се защитава с химически консерванти, за да добиеме нужната безопасност. Ние намерихме преди 10 години, писаха българи, откриха вечното кисело мляко, намерихме естествени закваски, които 45 дена не позволяват на млякото да стане арена на развитие на така опасните токсигенни, карциногенни плесени, т.е. онези плесени, които много сериозно могат да разболяват и ги наричат тихия убиец, поради способността им да синтезират отрови в храната, без които не могат да се усетят на вкус, на мирис и да бъдат детектирани. Фактически, защо представям този слайд? Защото наградата Питагор, която получих, считам, че е награда не само за лична награда, но усилията през всичките тези 20 и повече години усилен изследователски труд в лабораторията. Това е награда за българските млечно-кисели бактерии. Това е награда за следовниците, всички от тези, които преди нас са работили по примера на видния български учен доктор Стамен Григоров, на моите учители и преподаватели в университета по време на дисертацията ми, защото са съградили у нас любовта да съхраним чисто българските традиции. Да видим какво от тези традиции може да служи днес, за да сме по-здрави и да откриваме нови хоризонти. И реално погледнато всичко това не може да е възможно без младите хора. Както каза професор Долашк, всеки учен е призван да остави нещо след себе си, да създаде школа. Аз съм изключително радостна, че през всичките тези години сме работили само с млади хора. 7 докторанти, над 30 дипломанти и студенти, множество практиканти. Миналата година бях изключително щастлива от немската гимназия. Деца ни потърсиха, за да се представят в Германия на конкурс с реферат. Как българския лактобацилус булгарикус може да убие стафилокока, който причинява акне и кара младите хора да страдат от акне и да преживяват хубавите млади момичета. Естествено, не се класираха на първо място, но цяла година идваха в лабораторията. А това е прекрасно. Да успееш да докажеш на нашите следовници, че си струва да прекарваш 12 часа в лабораторията и си струва да бъдеш, да работиш за здравето, да работиш за добрите бактерии. Българските традиционни храни са уникални. Те имат невероятна флора, която съдържа естествени пробиотици. Тоест, консумирайки лъжицата кисело мляко, нищо, че сега веганите казват, никакви млека, никакви сирена. Напротив, бялото саламурено сирене има прекрасни щамове, които по естествен начин убиват и салмонела, и стафилококи, и други, и могат да станат един прекрасен продукт за фармацевтичната. Така че,
Не се страхувайте, уважавайте млечнокиселите бактерии. И независимо дали ще сте микробиолози, имунолози, биохимици, ботаници, в науката има предизвикателства, които радват душата. И фактически всяко усилие си струва, защото бъдещето е именно на вас, бъдещите изследователи. Благодаря ви. Благодарим ви много. И към вас, професор Данова, имам един въпрос. Моля ви така да застанете в центъра на сцената. С удоволствие. Вие говорите с такова вдъхновение за вашите учители, за професор Стамен Григоров. Кажете ни, как избирате младите хора, които да станат част от вашия екип? Трудно ли е? На какви тестове ги подлагате? Много хубав въпрос, защото всеизвестна тайна е, че учените в България не са добре платени. Това доведе до един отлив. Големите подбират се децата, заминават в чужбина и действително, когато дойде при нас човек, който иска да прави наука, това са от студентската скамейка, аз също съм започнала с кръжок от първи курс, не съм чакала, нали, да завърша, за да се ориентирам, и просто и до ден днешен си спомням ентусиазма, с който, когато големия колегата от трети курс ми позволи да вляза в микробиологичния бокс, да надзърна на микроскопа, това ме запали. Така че, когато при нас дойдат ученици или студенти, никога не ги връщам. Но винаги, ако той да ти кажат, искам да направя дипломна работа, ама за, ако може, за един месец, защото работя, еди къде си, аз му казвам, седни тук. Ние работим това и това. Искам да ми кажеш, това е интересно ли ти? Какво би искал да направиме заедно? Аз ще ти помогна. И когато видя, че в този човек има търсенето, това значи, че той ще остане. И от тази снимка, която ви показах, много съм щастлива. Почти всичките ми студенти и докторанти са реализирани в областта на науката. Даже имам докторантка, която работи за производството на пробиотици в България. Страхотно. Така че, добре дошли. Винаги слизайте от сцената, защото искам да поканя всички вас, нашите презентатори днес, да се качите тук, за да получите заслужените аплодисменти на аудиторията. Към професор Данова се присъединява професор Долашка, доцент Анева, доктор Ивановска, Явор Йорданов и Петър Жотев. Нека да ги аплодираме. Те заслужават това за вдъхновението, за усърдието, за хилядите часове работа и за полезните неща, които правят за нас, българите, и за света. Заслужават и да се интересуваме какво правят, какво изследват, какви са техните успехи, да се срещаме и да разговаряме много по-често с тях. Надявам се, че след тази среща лицето на българските учени вече ни е по-познато и по-близко, разбирането и уважението към труда им по-дълбоко, а желанието да ги последваме е по-силно. За мен, Надя Обретенова, беше чест да бъда в тяхната компания и във вашата днес. Благодаря ви!